Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Пепто Дечес. Пепто Дечес е едно. И днес ще ви покажа как да използвате към тази Studio 8. В смисъл, как да снимате. Първо трябва да отворите. Така е иконата. В смисъл, аз не съм с най-новата. Това ми е лого от Замунда. Ще има апдейт на туториала. Как да си изтеглите. Тъй като тя е трябвало да версия 30 дни. Ареде. Да. Ето. Да, ето. Моята 8.3 не е най-новата. Ареде. Имаме фейн Skype. Ето. Десна. Това от Аш направено. Той е аватар. Аш Drawings. Ето на Skype. Там. Къде? Да. И като го отворите, ще очакам па да се отвори. Отново. Когато го отворите, айде бе! Аз рекордвам ли? Да. Ето. Да, това е. И първо като я отворите, нали смисъл, ако не сте купили нищо, както ви е изтеглено. Да. Първоначално тук ще има едни туториали, такива, това го триете. С delete, и десен бутон и delete. Първо. Ако искате да снимете, цъкате Record the Screen. Цъкам тук и сега ще заснема някакво клипче. Това е странно. Смисъл. Не. Сега. Така. Да приемем, че вече сте снимали. Смисъл, цъкате на стоп. Тук ще ви излезе едно прозорче. И ако искате да го запазите или да го... Тук има 3 бутончета. Едното е... тук има едно Save and Edit. Това е и тук Project. Това е, мисля, че е Delete или Discard. Нещо второто. Първо, това тук, дето е. То е да го запазите. Другото е да го изтриете. Третото е смисъл да го запазите и тук да му добавите интрота, глупости. И сега тук ще примерно видеото. Сега примерно нищо не му барате, цъкате на Produce Launcher. Да. Примерно да добавим примерно някакво интро. Айде.
Някакво интро. Ще сложим така. Ето. Така. Его интрото. Аз това интро не че много го ползвам. Въобще не мисля да се разправям с интрото. Кои си го добавяте тук? Нали, имам урок за интро и как да се тегли програмата. Така че така като ви се покажа това, препоръчвам опто 720 пиксела. Да. И примерно добавяме и някакъв клип. Не. Примерно сега това искаме да го направим вече на клипче. Тук избирате там качеството. Аз препоръчвам това. MP4, ониято е 1800 пиксела, това е Full HD, аз не с тази резолюция. Next. Тук как да се казва продукцията. Прямо Camtasia Studio 8 Tutorial Intro. Например, така, това къде се сейфне. Така и като цъкнете на финиш започва да се рендва. Аз са няма го рендвам. И това беше от мен. Аз бях Пеп до DHS1. Абонирайте защо. Това от вчера седи тук. What the fuck. Аз бях Пеп до DHS1. Абонирайте за още клипове и чао! Чао!